Спортът играе основна роля за развитието на човешкия дух и тяло. За много от нас той е и начин на живот. Всички знаем, че травмата е неизбежна част от живота на всеки спортист и сме изградили стотици начини за справяне с нея. Въпреки това, спортът е способен да нанесе друг вид наранявания. Такива, за които сякаш никой не говори. Насилието, основано на пола в спорта, е проблем, за който не се говори толкова, колкото трябва. Затова целта на проект Честна игра е да промени това, като сложи на дневен ред темите за насилието в спортните игри. Дейностите ни включиха анализ на ситуацията на спорта в България, изучаване на международни добри практики и създаването на наръчник за треньори. Изследването ни разкри дълбоки проблеми, свързани с насилието, основано на пола в спорта, като разкри, че всеки трети спортуващ е ставал свидетел на насилие, а един от всеки 10 човека е бил обект на такова. Затова обучихме както спортни журналисти, така и треньори как да разпознават насилието, как да действат за превенцията му и да избегнат употребата на език, който го нормализира. Организирахме срещи и специални събития, като дадохме възможност на спортни клубове и спортисти да се ангажират с темата за превенция и борба срещу насилието, основано на пола в спорта. Тези специални събития, както и нашата информационна кампания, се стремят да увеличат осведомеността и подкрепата на каузата на проект Честна игра. Целта ни е да изградим нулева толерантност към насилието, основано на пола в спорта. Затова ангажирахме над 500 000 граждани с важността на честната игра. Споделете тази важна инициатива с приятели и семейство. Нека заедно направим спорта по-добър, по-справедлив и безопасен за всички, защото насилието не е спорт.